разделен на две части, в православие остава като един единствен псалом. 91-и псалом е препоръчан от учителя Бениса Доно да бъде произнасен всеки ден, наред с тези две молитви, които вече посочих, Отче наш, Господната молитва и Добрата молитва, като задължително или неразделна част от наряда на човека, стремящ се да върви по духовния път. Много силни псалми по отношение на изграждане на енергийна защита са също 121 по протестантския превод или 120 по православния. 23 по протестантски, 22 по православния. 103 псалом, 103 по протестантски, 102 по православния, 25 по протестантски, 24 по православния и други. А тези, които ползват малкия молитвеник на Духовно общество Бяло братство, там има и една също особено интересна и действена молитва, която може да бъде използвана в тази насока. Това е молитвата за разбиване козните на лукавия в едно от изданията на страница 56. Друго средство за изграждане на енергийна защита са формулите. Първо бяха молитвите, сега ще разгледаме формулите. Формула наричаме кратък израз, кратко словосъчетание, което притежава определена смислова и енергийна насоченост. Какво се различават молитвите и формулите? За това говорихме в една цяла отделна тема, няма да се връщам към нея. Тук обаче ще ви дам една формула, която е предложена от учителя Бениса Доно и се смята за твърде силна като въздействие. Който от вас си записа, може да си отбележи. Внимание, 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 3 пъти. Внимание, внимание, внимание. Аз се намирам в диамантения конус на Божията любов. Внимание, внимание, внимание. Аз се намирам в диамантения конус на Божията любов. Точка. Смърт ще постигне всеки, който се опитва да премине без Божието позволение. Продължава. Да. Как? Внимание, внимание, внимание. Аз се намирам в диамантения конус на Божията любов. Смърт ще постигне всеки, който се опитва да премине без Божието позволение. Когато преди години казах тази формула на други наши приятели, те се стеснаха. Как така смърт ще го постигне? Но краят не е красноречив сам по себе си. Без Божието позволение. Смърт ще постигне всеки, който се опитва да премине без Божието позволение. Ако Бог е допуснал и това е част от Неговия план, и ако в програмата, кармичната програма на тази душа е предвидено да си замине по този начин от света, естествено, че Божието позволение ще бъде дадено. Сега, там, където записахте аз, го заградете в скоби. Аз се намирам в диамантения конус на Божието любов. Защо? Защото на мястото нас може да сложите всякакво име на човек или друго живо същество, което искате да защитите. На предмет, на цял един народ, на земното кълбо, на неодушевен обект и прочее. Примерно, внимание, внимание, внимание. България се намира в диамантения конус на Божията любов. И прочее. Можем да изграждаме енергийна защита за всичко под слънцето. За всяко нещо. Абсолютно. Формулата е силна и се повтаря 3 пъти. Тройното повторение е именно с цел свързване на трите свята. Материален или физически, духовен и божествен. Повечето от формулите се повтарят 3 пъти. Именно с тази цел.
Ако разгърнете молитвениците и особено духовно общество Бяло братство, ще срещнете един куп други формули, всяка една от които има своето значение и въздействие. Следващо средство за енергийна защита – визуализация. За визуализацията говорихме в една от предишните лекции, когато разглеждахме концентрация, съзерцание, релаксация, медитация и именно визуализация. Казахме, че тя е част от активната медитация. Визуализацията е от особено значение и при изграждането на енергийна защита. Как става това? За тези от вас, които не знаят, сигурно има такива, които го знаят по-добре от мен. Визуализацията е изграждане на някакъв образ на мисловния екран. Обикновено става с затворени очи. Но понякога при екстрени ситуации може да стане мигновено и човек да няма време да си затвори очите. На мисловния екран, който възниква, когато затворим очи, ние можем да изграждаме такива фигури, такива обекти, които да ни помагат за енергийната защита. Например, универсалното или класическо средство е изграждане на кристална сфера. Като кажем кристална сфера, разбираме обикновено безцветна прозрачна сфера, която обгражда обекта, който защитаваме енергийно. Независимо дали става дума за самите нас, или за някой друг, или за друго нещо. Можем да изградим цилиндър. Можем да изградим четиристенна пирамида. Може да изградим конус. Важното е да се опитваме този образ, който изграждаме в рамките на визуализацията, да бъде колкото се може по-ясен и добре очертан. Това не винаги е постижимо, но ако сме достатъчно добре концентрирани, дори визуализацията ни да не е съвсем ясна, това е достатъчно. Силата на концентрираната мисъл компенсира не до там ясната визуализация. Тези фигури могат и да се комбинират. В някои от нашите медитации, както знаят някои брати и сестри, ние комбинираме сферата с цилиндъра и така нататък. И четвъртото средство всъщност е комплексни средства за енергийна защита. Наричаме ги комплексни, защото те съчетават някои от първите три средства. Например, комплексно средство е съчетаването на молитва и формула. Комплексно средство е също съчетаването на молитва и визуализация. А най-разпространено е третото комплексно средство – съчетаването на формула и визуализация. И тук ще направим едно упражнение, защото все пак лекцията има и ясно изразена практическа насоченост. Ще се опитаме тази формула, която ви дадох, защитната, да я съчетаем с визуализацията, която проистича от самия текст. Като диамантения конус ще си го представим, ако искате, примерно, за самите себе си да изградите енергийна защита. Ще си го представите как вие се намирате в него. Той е голям, обгражда ви от всички страни, насочен е с върха нагоре. Прозрачен, диамантен. Така, затворете очи. Седнете изправени, успокойте се, дишането ви нека да бъде равномерно и дълбоко. Отпуснете се доколкото ви е възможно. Гръбначният стълб и главата нека да бъдат изправени. Вие сте седнали удобно. Никой от част от тялото ви не ви притеснява, нито пък от мястото, което сте взели. Чувствате се приятно, комфортно. Продължавате да дишате дълбоко. И сега аз ще произнасям формулата 3 пъти. Вие на ум след мен ще